Здравейте! Понеже в България кампанията свърши, искам да ви споделя нещо интересно, отново свързано с демократичния процес, с изборите в света. Знаете ли коя е страната с най-много гласоподаватели? Нарочно замълчах секунда, за да си помислите. Не е Китай, това е Индия. Като в Индия близо 1 милиард хора имат право на глас. Точната цифра е 968 милиона. Като знаете, че те са доста гъсто населена държава, подразбира се от гигантските цифри. Интересно е, че изборите там продължават близо 6 седмици. Започват в месец април и завършват в юни. Тези почти 970 милиона хора гласуват за парламент, като имат право да гласуват и мъже и жени, като по данни на на Индийската централна избирателна комисия имат право да гласуват 497 милиона мъже и 471 милиона жени. Като интересно може да е, че на предните избори са били едва в кавички 911 милиона имащите право на глас. Също така интересно е, че за първи път ще гласуват близо 20, имат право на глас 20 хиляди младежи, като от тях по-голямата част са жени. Интересно може да ви е също така да разберете, че изборните секции на територията на страната са над 1 милион. Надявам се, че това видео ви е било интересно и ще намерите поне 22 плюс още може би 116 причини да отидете утре до урните, да подкрепите демокрацията, да гласувате за млади, различни хора, за различни лица в политиката. Хубав ден!